Nes. Ще ядем. Няма ли дел? Само китайска храна. Като цяло, защо? Не съм ял китайска храна от сигурно 73-та година. Тъй като сме в София и аз нямам никаква идея къде има, нали, китайски ресторанти, освен чучу Google, смятам моя личен Юана Google, Юана, Юн. Мисля да ядем сладолет. Не. Да. Ще ядем китайска храна. Има ли сладолет? Да. В София обикновено аз не ям китайска храна, защото съм яла 39-та, но все пак знам само един китайски ресторант. Изцяло София само един. Мислиш, че са повече? 17 години съм виждала само един и знам само един и съм яла само в един. Сега ще ви покажа как се чувства бургазлия в метро за първи път. С колата нямаш ли да е по-бързо? Добре, случайно разбрахме, че това е нашето метро. Здравейте, аз му гледам клипчетата. И бягаме. Това да се прекачи? Няма, не те чувам. Добре. В момента се движим по едни тунели, не разбираш къде сме, нали? Да, отиваме към Хогвартс. Мене е пределно ясно, че днес ще се срещам с Оптимус Прайм. Уоу, къде изляза каза? От метрото? Аз съм от провинцията и не съм виждал таки сралки. Ти знаеш ли как се казва това? Не, между другото не съм ходил от 2 или 3 години. Това ще е много забавно, ако отиди ми го няма. Пилешките хапки са сладко кисел сос и едни спагети с пиле. Може ли с зеленчуци тогава? Ще ядеш зеленчуци? А това е нали е пиле? Добре, ако. Не, да съм сигурен. Имам само едно притеснение. Не съм искал да обидя никого, като питах дали е пилешко. Просто заради надписа пише CKY. И по принцип, кое лае? Това тая портинка, за кой трябва да стигне? За мен и за теб. И имаме... А, за двамата? Да. И имаме безплатна вода. Така е, то реката Нил, нали, минава от тук и... Да. Как са спагетите? Много добре, между другото, това и това колко ни струваше? 4 кг картофи. Еха, давай, ревю. Добре. Мисля, че тук е перфектният тъмнел. Как си седиш тук, като просяш и миличко. Седнало до шадраванчетата, до шичката. С лъскавите прибори. Добре. Готово, наядене. Доста... Напити. От фонтана. Да, от фонтана. Мисля, че е време за малко тренировка, нали? Ме, да. Ай. Искаш розовата? Точно. Само, че проблема е, че трябва сега да теглим приложението. Slides to open. Ще пада. Айде, давай. С 200. О, чай, внимай, внимай. Майко. Чай, колега Хобо, внимай, внимай, внимай. Това е така на ужасно. Айде, дай му газде. Не. Yeah. Скачай! Ама внимай да не се пребиеш, моля те! Спокойно е! Ще злобата на едно или по-отделно? Ох, за това съм и гадж. Ела зад мен. За теб? Да, хвани се за теб. Аз не знам как го виждаш. Злат се качи. Засили го леко. Да, много ясно! То няма място! Има място! Трябва да се дъч. Йес! Йес, ще пестим! Бип-бип! Ако ви е харесало видеото...
кажеш за dumplings, защото винаги съм искал да пробвам dumplings. И дъмбели, моля. И дъмбели, моля. С, разбира се, пържен сладолед. Има ли сделка? Имаме ли сделка? Имаме. Майко мило. Нямам търпение да пробвам. О, окей. Кой? Окей. Това е само китайска работа, човек. Искам да обърна внимание как всяка една от порциите, които сме яли днес, е буквално толкова. Нали, не че сме големите кюфтета, нали? Ама все пак... What? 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 Това камари ли си поръча? Не, това са dumplings. Мириши на ориз. Най-важното! Добре, това е окей. Изкара късмет. Мислиш ли, че ни е необходим и нож? Не. Нож? Не. Само вилица. Софет. Заповядай. Малко ме е страх. Не е живо. Май. Не е здраве. Здраве. Първо, чакам ти. Да го оставя, да го ям, да го оставя, да го ям. Какво? Все едно едеш хляб с ориз, с зеленчуци. Искаш да ми кажеш, че в този хляб има ориз? Не, това ми е вкуса. Как се очаква да ме взема? С лъжица, с пръсти? Добре, да рискувам с пръсти. Да. Аз захапвам. Да. Как е? Хлебесто. Изглежда хубаво. Изглежда доста, доста нездравословно, но имам това ми харесва. Отвън е хрупкаво. Вътре, където е омекнала самата бухтичка, е меко. И едновременно тогава ти удря този вкус на сладоледа, който вече е разтопен. И отвънка има шоколад. Леле, какво реклама на китайски сладолед? Браво! Не ми плащат, обаче е вкусен. Сега остава ориз. И с някаква салата. Салата от китайския, стига. Това ще е... Супа! В момента отиваме към... Ла Диан Юан. Индиан Юан. Добре, отиваме на ресторант, което... Women Yao Ku Kanting. Yeah, Yahan Nuru. Da. Da. Ima I bit betre. Da. Искаш ли си го вземе да скажеш? Добре. Добре, аз съм готов. Какво избра? Избрах императорска салата, която е от соево фиде. Не как пише, че съм... Знаеш кой е соево фиде? Абсолютно не. Един десерт китайски. Да, това не е китайски. Китайско е? Не. Що ме в менюто на китайски ресторан? Благодарим. Добре, изглежда вкусно. Мириш на краставици. Заповядай. А, благодаря. Клечки. На този етап просто се надявам едно да остане. Остана! Уникално. Ма какъв е вкуса? На спагети. На краставици. Ще една нещо спагети. Не спагети ми, медузи. Човек, едно към едно е медузи. Яма си медузи? Виж, прозрачно е, такова желирано. Ага, да. Човек, няма как да... Да, първи опит! Успя! Човек, аз обожавам китайски. Да, виждаме всички! Хора, това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. Вижте, има и за вас! Да. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако желаете, абонирайте се. Съм изключително благодарен. И ако желаете да направя друга традиционна храна, примерно Япония, напишете долу в коментарите. И да, и с тези от вас, които искат да ми помогнат, винаги можете да копирате линка от видеото и да ми го правите в Instagram. Опитвам се да отговоря на всеки един, който го направи това.
Така че ще съм изключително благодарен. И още веднъж, благодаря ви за изключителната подкрепа, благодаря, че гледахте видеото и това беше всичко от мен. Peace.